Здравейте, хора, съм Дотск от канала Петки Бойс Гейминг. И днес ще снимам на Майнкрафт, Блок МС. IP на сервера ще бъде в описанието и ще играем на PvP. PPV. Да. Добре, да започваме. Аз, както виждате, имам нов текстур пак. Сега след малко ще ви кажа как се казва, че малко позабравих. А, да, да ви още да ви кажа, аз съм слаб. Ара. А, мулата, убий го, убий го. Не, е мулата. Аре, той е малко ще подави. Ха-ха. Той все пак ще не бие, що съм на малко. На живот малко. Пет има един капан. Не знам, който ще разработи ли. Аз се подпадих в собствения си огън. Бум, салама, салама. Аз сериозно му... Сега ще му видим името. Options, Resource Packs. Има даже Джон Смит. Но той не е за тая версия. И те трябваше да ми бият. Ето. Options, Resource. Казва се Simplecraft. Може да ще го изтеглите от... Бе, пишете Texture Pack и първия сайт. Той. Добре. Хоп. Препоръчваме ви един приятел. IP-то на неговия канал ще бъде в описанието. Ари бе! Монстър! Ще си играем още 5 игри. 5 входа. Е, убихме. Дарай, от тук да почваме първия. И ще свършим че пъти, че не стане по-бързо. Що бяга от мен? О, аре пък горете. А, аз нямам. Маш. Няма ли? Няма никой. В някое друго кратко видео ще ви разкажа за този текстур пак. Аре да, постигаме цел. Да. Добре, това е третия вход. Тук трябва да го размажа, тук трябва да го размажа. Ако не го размажа, yes, размазах. И загорях се. Тук въглочето. Е, уби ме. Това вече е четвъртия. О, тук е фейтъл. А, махам се, че той ще го подкрепа. Ноп, А, това не се броеш. Твърде бързо, твърде бързо. Ей, това е. Сега ще ти си правим това. Ало, убий го. Добре. Ми, дай още един път. Ей, това ще бъде. Кажете ми в коментарите, чува ли се штракането. И това беше от клипа. Да, чува ли се штракането, защото доста натискам, а тя не ми е
Тя ми е доста шумна. Ако не се, не се чуваш, е доста добре. Например, това беше от Вета. Аз бях доста в канал BG Boys Gaming. Снимах в блок MC на PvP. Поставете един лайк, абонирайте се за канала и чао!